сблъсък с актьорите оцеляла Вяра Надежда Любов, Ванеса Пеянкова и Антони Пенев. А вие този сериал колко дълго ли ще го играте? Да, аз бих желала да се гръмна. Маркири! Маркирайте, вика. Кой да знае? Утре вечер, 20 часа, BTV. Метрополитано е футболният колизеум, на който ще стъпят 22 гладиатори. Битката между дюшечи и артилеристи ще бъде предвождана от претендентите за императори на Шампионската лига Диего Симеоне и Микел Артета. Кой ще направи първа крачка към голямата цел? Ще научим в сряда от 22 часа. Пряко по BTV Action и Войо. Гледайте полуфинал от Шампионската лига Атлетико Мадрид срещу Арсенал 29 април. Телевизионна премиера за България. Земята й е последното парче от пъзела. Май няма да е лесно. Те идват да я вземат. Какво толкова би могла да направи? Но годините са най-подцененото оръжие. Последната битка на Елън Коул. Понеделник, 20 часа. BTV Синема. Веднага след това. Войник на дявола. Далечен град. Премиера на 19 май. Австралийска макадамия и солен карамел. Пистачо от Анадола и сметана. Скандинавски боровинки и черен шоколад. Избери своето следващо приключение. Снюи. Коремчета, преминавате през толкова щастливи и мъчителни моменти. Нож-ПА се усвоява бързо и напълно. Действа директно върху болезнените спазми в корема и бъбреците. Вземете Нож-ПА, за да не ви боли. Лекарствени продукти без рецепта за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Всяка визия е любовна история. About you. Да си родител е безценно. Да споделяш вълнението, победите на всяка крачка по пътя. Но болката може да съсипе тези моменти. Не го позволявайте. При болка в кръста вземете новия Диклак 12 часа гел. С дълготраен ефект облегчава болката и възпалението в мускулите и ставите до 3 пъти по-бързо. Диклак 12 часа гел. За безценните моменти заедно. Лекарствен продукт за възрастни юноши на 14 години. Преди употреба прочетете листовката. Филипс мултифункционален тример. Един уред за лице, брада, коса, нос, уши, гръб. Един уред за всичко. Филипс мултифункционален тример. Innovation into you. Не губете време. Възстановете естествената красота и здраве с Greenify. Без захар, без изкуствени подсладители от светители и без ГМО. Открий продуктите на Валентис и на здравбади.com. Здрав бъди с Валентис. Кухненските ти чекмеджета са заприличали на склад по време на разпродажба. Съдове за готвене на пара, за месо, а колко тенджери и тигани са ти нужни. И почистването след това е погром. Какво ще кажеш да замениш всичко това с един единствен незалепващ тиган? И този тиган да притежава модерен дизайн и да бъде изработен от висококачествени материали. Да можеш да готвиш с него както на котлон, така и във фурната. Представяме ти Копър Шеф. Дълбок голям квадратен тиган с незалепваща Ceramitex технология. Това е новаторска технология 6 в 1. Копър Шеф е супер дълбок. Замества тиган за печене, оризоварка, съд за готвене на пара, тенджера, лок и съд за печене. Дори ще готвиш макарони с сирене в собствен сос. Каква е тайната? Новаторската индукционна плоча на Копър Шеф от наръждаема стомана затопля тигана бързо и равномерно, без горещи точки, така че да запечатваш месо светкавично. Плюс това е изработен от здравословна керамична незалепваща технология от ново поколение – Ceramitex. Нищо не залепва. И тъй като покритието е незалепващо керамично, не е нужно да добавиш допълнително мазнина и масло. Най-хубавото е, че твоят Копър Шеф се почиства лесно и е подходящ за садомиална. Стоманената индукционна плоча на Копър Шеф го прави идеален съд за всеки котлон. Електрически, газов, керамичен и индукционен. Ще готвиш и поднасяш вкусотиите си в един голям семейен тиган. Сега за теб ще добавим и тази удобна решетка за готвене на пара подарък.
Даваме ти и тази универсална кошница за пържене. Отново подарък. Използвай я за пържени картофки, пържено пиле. Може да я ползваш за гивгир. Не спираме до тук. Включили сме готварската гурме книга на Ерик. Рецептите са специално създадени за твоя Копър шеф. Изключителни са. Книгата е подарък. Ако поръчаш сега, твоят незалепващ тиган Копър шеф 6 в 1. Само за 59,90 €. Сега за теб ще добавим и капак от закалено стъкло. Удобна решетка за паре и печене. Кошница за пържене и гурме книгата на Ерик. Позвани сега на 02 906 62 00. Поръчай го на нашия уебсайт telestar.bg. Купи го и от магазините ни. Салвина като нова. Салвина си на мода. Бъди ярка и цветна. Впечатли със стил и завлетяващ аромат. Албина. Винаги на мода. Видим лифтинг ефект. Кожа, която изглежда 7 години по-млада. Авен Хилурон Актив лифтинг крем. Анти-ейдж иновация с ретинал, 3 пъти по-активен от ретинол. Подобрява клетъчната активност. Контурът на лицето е видимо повдигнат, а кожата изглежда 7 години по-млада. Авен Хилурон Актив лифтинг крем. Някои уреди не издържат. Но качествените успяват. Представяме новата гама Комфорт. Усъвършенстваните водоструйки на Керхер. Създадени за години работа. Далечен град. Втори сезон от 19 май BTV Story. Евакуираха Тръмп и съпругата му Мелания след стрелба по време на годишната вечеря на кореспондентите. Иран и Съединените щати далеч от споразумение. Дизелът у нас е €1,80 за литър. От ИФ Борислав Сарафов стана зам. Главен